Здравейте! Вие сте с третия епизод на Технологичният клуб, новото предаване за технологии на Nixon Bell, което можете да гледате като видео в YouTube или да ни слушате, ако не искате да виждате това прекрасно лице, като аудиоформат във водещите подкаст платформи, като Spotify и Apple Podcasts. Ние продължаваме да записваме от Viva.com Tech Hall, както обикновено, а основната тема на този брой ще бъде Unpacked събитието на Samsung, което тази година по изключение се проведе в онлайн формат. На него бяха представени цял куп нови устройства, като тях ще коментираме с моя гост Константин Николов от Вестник Капитал. Това обаче малко по-късно, сега е време за водещите новини. И така, първата новина е свързана с нещо, което следя лично в последните няколко години, тъй като премиерата му се чака наистина доста дълго време. Става въпрос за цифровия фотоапарат от безогледалната серия пълноформатни модели на Sony Alpha 7S 3. Това нещо най-после получи своята официална премиера и вече знаем, че се очаква на пазара в Европа, а и в България през септември, като цената е малко повече от 4000 евро. Това е машина, която е създадена за видеозапис. Основно, разбира се, не че не може да снимате с нея и отделни кадри, но видеозаписът е нейната стихия, което всъщност беше причината много хора да са изненадани, че Sony не въвежда 8K резолюция с този модел. Въпреки това, от компанията обещават не надминат 4K видеозапис, което, разбира се, за много професионалисти все още продължава да бъде абсолютно достатъчно. Важен акцент е видеозаписът при много ниска осветеност, като между другото точно тази зала, в която се намираме тук, Viva.com Tech Hall в момента, сме приглушили осветлението и ще се радвам в някоя от бъдещите серии на предаването да успеем да вземем тестова бройка от Alpha 7S 3, за да тестваме как записва видео точно в такива условия. И така, казахме, през септември излиза в България. Надявам се, че ще можем и да го представим тук на живо с хората от екипа на Sony България. Следващата новина е свързана с нещо, което Apple представи преди няколко дни, а именно новия им настолен компютър iMac. Само че не онзи iMac, който всички очакваме и за който се говори вече от седмици и месеци наред, а става въпрос за компютър с все още процесори на Intel и с добрия познат стар дизайн, който Apple използва през последните няколко години. Машината използва 10-то поколение Intel процесори, вече изцяло минава на SSD решения, няма други Fusion Drive и така нататък, които Apple използваше в по-базовите конфигурации. Също така, забавната новина е, че апгрейдната и уеб камерата вече с Full HD видео поддръжка. До сега знаете, че беше с още по-ниска резолюция и това беше доста забавен елемент, тъй като наистина, особено в момента, когато всички използват видеоразговори и за работа, е много важно да имаш поне една нормална работеща уеб камера, която аз нямам на своя стар MacBook Pro. Въпросът е, че този модел може би ще минем по-скоро между капките, тъй като до края на годината се говори усилено, че ще видим нов модел iMac, подобна машина, само че с изцяло нов дизайн, който ще бъде вдъхновен от iPad Pro. Това всъщност е малко по-рабат дизайн с равни страни, който се говори, че ще видим и при други устройства на Apple, например при iPhone 12 серията ще бъде също вдъхновена от този дизайн, което и за настолни компютри наистина звучи доста интересно за монитора на iMac. Също така най-важното нещо, може би дори по-важно от дизайна, е, че ще използва Apple Silicon, т.е. с процесорите на Apple, които бяха обявени в края на юни. Apple тогава каза, че започва да преминава към свои решения и ще зареже Intel в миналото. Този процес по изцяло замяна на процесорите Intel с свои собствени от Apple ще продължи в следващите 2 години, така че до тогава би трябвало всички компютри Mac да използват техни процесори. Това би трябвало евентуално да доведе до малко по-ниски цени или поне да спести на Apple доста разходи. Но, разбира се, всичко това ще разберем в близките месеци. Все още предстои да видим първата машина с процесор на Apple. Говори се, че това може да бъде MacBook Pro 13-инчов или заедно с този въпросен iMac с нов дизайн. Двете устройства да излязат заедно. Все още не е категорично ясно. Ще разберем през следващите няколко седмици, вероятно дори още септември или октомври. И така, другото важно нещо, което се случи преди няколко дни, е премиерата на Google Pixel 4a.
Докато аз излежавах на плажа миналата седмица, Google решиха да представят новия си смартфон от среден клас, който забавиха с доста седмици, дори месеци бих казал. Имаше слухове и очаквания, че устройството, а и традиционно се очакваше доста по-рано през годината, но ето го 4 август, тогава се състоя официалната премиера на Pixel 4a. Става въпрос за модел с 5,8-инчов OLED панел с Full HD Plus резолюция и интересното е, че Google най-после изпилват рамките, махат ноча, който беше доста голям и натрапчив в дизайна на Pixel смартфоните. Вече имаме селфи камера, която е изрязана като кръг в горния ляв ъгъл на екрана. Нещо много интересно за мен при този модел е не толкова конфигурацията, тя е от среден клас, Snapdragon 730G и така нататък, стандартното, но имаме една камера, единична основна камера, което всъщност на мен ми харесва, тъй като Google не са инвестирали средства и енергия в нещо, което според мен е абсолютно безмислено, тъй като в средния ценови сегмент няма как да получиш камера с няколко сензора, която да бъде, като в която всички сензори да имат някаква смислена роля. Само един сензор работи и постига качествени снимки, останалото е абсолютен маркетинг лично за мен. Затова харесвам също iPhone SE, който също е само с една камера и постига чудесни снимки само с нея. Дори портретните кадри, при които се размазва фона, също са супер сполучливи. И всъщност това е доказателство, че по софтуерен път може да бъде постигнат подобен добър ефект, без да има специален допълнителен обектив на гърба на телефона, който да работи само като дълбочинен сензор. Наистина това е една от най-безсмислените неща. Наред с макрокамерата, ултрашироката бих казал, че в някои ситуации е полезна, но това е положението. В Google Pixel 4a имаме само една камера, 12 мегапикселова, с електронна и с оптична стабилизация, което всъщност е доста важно, тъй като и при нощни снимки се очаква да имаме доста добри резултати. Разбира се, излязоха в световните медии доста снимки с устройството и, както се очакваше, са доста сполучливи. Компромисът тук бих казал, освен конфигурацията, която така или иначе не е с дори по-високия среден клас процесор, с по-слабичкия. Бих казал, че компромис има в дизайна, изработката, корпусът изглежда малко ефтин, но така или иначе, вероятно за тази ценова категория би било очаквано. Цената всъщност за САЩ е $349 или 340 евро в Германия, например, се появи моделът. Лошото е, че Google продължава да предлага устройствата си през своя онлайн магазин, който е достъпен в определен кръг страни. България, разбира се, не е една от тях. А конкретно за този модел това е разжаровващо, защото всъщност е достъпно устройство, а пък се продава основно на най-заможните пазари, на най-развитите страни. Така че се надявам в бъдеще, в някакъв момент, Google по някакъв начин да направи възможно и феновете в България да си купуват тези устройства, макар и само онлайн. Но за сега това е положението. И така, това бяха основните интересни новини, които исках да обсъдим в този епизод, а сега е време за темата на броя. Започва темата на броя. Рубриката се реализира с подкрепата на Viva.com. Преди няколко дни на своето събитие Unpacked, което този път по изключение се проведе в онлайн формат, Samsung представи цял куп нови устройства, сред които и новите модели Galaxy Note 20. За да коментираме премиерата и всички анонси, съм поканил моя колега и приятел Константин Николов от Капитал. Косю, здравей! Здрасти, Ники! Много се радвам, че си ми на гости. И за мен е удоволствие. Темата всъщност да обясним и на хората, които ни гледат и слушат, всъщност повода да те поканя точно теб е това, че с теб ходим много често на тези Unpacked събития, в миналото сме ходили и сме виждали премиерите на живо, но този път се наложи да го гледаме онлайн. Ти гледа ли Unpacked-а? Да, гледах го, дори бях в почивка и го гледах. И кое е устройството, понеже видяхме доста анонси, кое е устройството, което ти хареса или което поне се откри за теб? Може да изненадам някои хора, но за мен фокусът не беше върху новите Note 20. Това определено е изненада и за мен. А беше по-скоро върху новите безжични слушалки на Samsung. Galaxy Buds Live. Galaxy Buds Live, които имат необичайен дизайн. Които ги имаме тук. Ето ги и тях. Да. Ти вече ги видя в друг цвят, но ето ги и в бяло. Добре, защо това нещо е толкова интересно за теб и чак го извеждаш от всичко останало? Първо, защото ползвам предишни модели слушалки на Samsung.
Buds. Buds и Buds Plus, да. И за мен беше, понеже имаше вече изтекла информация как ще изглеждат тези слушалки, и за мен беше много интересно да ги видя и да ги пипна. И наистина имат много необичайен дизайн. И дори първоначално човек си казва, чакай, как се слага това в ухото. Или това не е истина, нали? Не може да достигне серийно за краткото време, което прекарах, с тях, мога да кажа, че наистина саунда е впечатляващ. Да. Имат noise cancelling. Това са първите слушалки на Samsung, които имат noise cancelling. Като обещават и функция, която аз не успях да ги тествам, всъщност имах ги за кратко, функция, която пропуска все пак част от шум, което ти е необходимо. Те го имат и в предишните модели, което се казва Active, не знам си какво беше. Да, да, има такава функция. Както и да е. Между другото, от краткото си време с тях, понеже те се ползват през същото приложение, което аз ползвам и Buds, да, и Galaxy Buds, имат далеч повече настройки на звука също така. Така ли? Да. Добре, чакам след като... Със сигурност една степен нагоре спрямо предишни модели на Samsung. Дизайн на Samsung наистина е нещо супер странно и супер различно, с някаква анатомична форма, да кажем, да, която да се пъха в ухото, като зърно, боб, между другото. Даже да върча в своето ревю видях, че са направили такава снимка с разпилян боб около тях. Да, то кодовото име беше Beans. Да, мисля, че така беше, да. Ами добре, наистина и аз се надявам да имам възможност да ги тествам в близките дни, за да кажем всъщност и каква е разликата с предишното поколение. Абсолютно. Защото тук имаме коренно различен дизайн. Чакам с нетърпение аз да ги тествам повече, да. Да, добре, кажи ми само за какво се случи с твоите предишни Buds. Спомням си, че имаше някаква история с тях. Имаше една история с тях, да. Първите ми Buds ги забравих в един Spark. Които ни ги подариха, между другото, ето на един Unpacked, да, на S10, да, може да, би нещо да такова. Тя ги забравих в един Spark, а следващите си ги купих. И до ден днешен си ги ползвам с удоволствие. Да. Това са ми, между другото, фаворит слушалките за мен. Cool. Добре, за ноутовете все пак, тъй като това е доста гореща тема, дълго чакани устройства, какво е интересното там според теб, като размери, като камери, като процесори въобще, какво ти направи впечатление? Еми, при ноут винаги мога да очакваш top of the line характеристики на Samsung, наистина. Там няма какво да изненада и аз затова не беше най-голямото ми очакване специално за тези телефони. Mm-hmm. Първо не ползвам Note. Тествал съм на абсолютно всички модели на Note от доста време насам. Не всички, но последните години всичките модели съм тествал. Но не е причината, че не ги харесвам. Просто не са моят тип телефони, защото аз ползвам малко по-малки. Кажи компактни телефони. Ти си сега си с Pixel? Да, съм с Pixel 3 в момента. Което е колко голям телефон? 5,5 инча. Да кажем все пак, че той има и доста дебели рамки, така че да кажем малко по-голям, но, да кажем 6 инча, но все пак да, около 6 инчов телефон, което... Докато новия Galaxy Note Ultra, 20 Ultra, 69 инча. Който спрямо... Да, да. Имаме и бройка и от него. Който наистина е впечатляващо устройство, просто... Просто не е твоя всичко, размер. Всичко в него е нагоре спрямо предишните модели. И спрямо по-малкия събрат. Note 20. Точно така, искам да те питам за Note 20. Въпросът е, че тази година разликата между двата модела е още по-голяма от преди. Да. Note 20 има вече заден гръб от поликарбонат, не е стъклен както тук. Имаме не толкова Advanced S Pen, стилус, имаме по-слаба камера. Въпреки това цената все пак е около, колко беше? 1000. Около 1950 евро, да кажем. За кого е този модел според теб? Кой би си купил все пак скъпо устройство, но с такива ограничения и... Ми това може би за феновете на Note, които все пак получават и стайлъс. Ама те феновете на Note все пак са тези, които искат Note, истинския Note. Еми аз не бих казал, че онзи е слаб. Да, по-слаб е от Ultra-та, но не бих казал, че по някакъв начин е нещо урязан. Може би урязан. Сега, по-компактен модел. Да, по-компактен модел за хора, които не искат 6,9 инча телефон, който е... Първите таблети, ако си спомняш, бяха такива. Да, аз между другото, ето тук момента да си призная, може би някъде съм го писал и статите си. Първия Note, когато беше представен... Колко беше? Аз, 4? Не, нямам никаква представа колко беше, но аз тогава казах, това е абсолютна гавра и няма как да прокопса тази серия. Спомняш ли си, че ни пуснаха едно видео точно при предишния Note премиерата, как през годините ревютата са ги в началото на Note са ги много... Това няма как да оцелее, това няма как да стане. И това се превърна в ултимат бизнес телефон. Да, абсолютно. Точно това е супер успешна серия, която аз лично в момента харесвам повече от S20, от S серията, защото
и като дизайн. Аз съм на обратно мнение, нещо. Добре, кажи ми защо, примерно, за теб е. Ми защото нямам нужда от такъв телефон, такъв от бизнес. Или от... Не съм намерил още приложение в моето ежедневие за, mm-hmm. за S-Pen-а. Е, точно, а новия S-Pen наистина е невероятен от краткото си време с него. Да, с 9 милисекунди. Да, да, и да, има много повече опции. Да. Да. Но да кажем, да се върнем на, на компактни телефони. Може ли за момент? Разбира за се, момент. Искам всичко, което ти е интересно да ми разкажеш от твоя гледна точка. S-серията, Galaxy S-серията, повече е моята тип серия, защото там имаш по-голям избор от към размер. И за съжаление че... тази година, да... Не е като миналото, когато имаха компактен размер, да, S10T, да. Който беше мой фаворит да, от миналото година. Да, твоето ревю си го спомням. Но и тази година S20 не е чак толкова голям. Той е голям, но... Да. Така или иначе, вече когато говорим за 6, 6,5, 6,6 инчи и така нататък, трябва да знаем все пак, че рамките са изключително тънки. Да. Така че не става въпрос за някакво гигантско устройство като таблетите. Да. Все пак за нещо, което може. Но така или иначе, този телефон, Note, е създаден за да се ползва с две ръце. Заради стилуса, нали? Така абсолютно, че абсолютно, тези размери, според мен, са съвсем, да. Съвсем приемливи. Сега не знам къде се държи това нещо. Ами в бизнеса, в диагоналката ли? На, в диагоналката за някои хора, с другите в джоба отпред на сакото вътрешния. Не, не, а със сигурност е топ телефон. Да. За вътрешно, вътрешен джоб на сако е идеален. Кажи ми за дизайна, как го възприемаш това нещо, камерата? Защото аз вчера, да кажем, че Samsung организираха кампания, в която минаха техни представители през журналистите и им дадоха за час и половина време ползване част от техните нови устройства. И когато видях това нещо, даже го имам на видео, първата ми реакция беше егати огромната камера. Плочката с камерите, която наистина хемче е голяма като размер, хемче изтърчи доста от корпуса. За мен не е проблем това. Чисто като дизайн решение. Но направи ли ти впечатление, че не е веднага се забелязва, естествено, но не мисля, че е проблем. Приемаш го. Сега не знам, може би ще има нужда от някакъв кълъв и предпазител. Кълъвчето, според мен, най-вече трябва да е за да изравни корпуса, да, защото когато е сложен на бюро, леко се клатушка и няма как да пише с стилуса, да, което е важно в случая. Иначе да, и според мен това нещо като от гледна точка на дизайн е съвсем приемливо и окей, но за много хора е проблем и всички коментират тия почки, но това се случва и при айфоните и при всички други модели. Да, да. Добре. Темата за сгъваемите телефони, какво мислиш за тях? Не конкретно за това, което Samsung представиха, защото те само загатнаха, показаха го всъщност. Да, Galaxy то ще Z. е премиерата началото на септември. 1 септември, да. Очакваме официален анонс на Galaxy Z Fold 2, вече се казва. Но тези устройства, какво мислиш за тях? Ами с тебе сме си говорили, честно казвам, нямам търпение да видя какво ще се случи в тази категория, защото там иновациите, както по-добре от мен знаеш, телефоните изглеждат по един и същи начин от доста време на смартфоните. Да. Сгъваемите телефони е надежда нещо да се промени малко или шанс, много. Шанс. Да. Не само чисто като дизайн, но и като възможност и като ползване, начин на ползване на телефона. Така че нямам търпение да видя какво се случи там. Samsung мисля, че с доста бързи. Те са, мисля, че единствените, които имат два различни типа сгъване, което е в техен плюс, защото има хора, които наистина не биха искали толкова голямо устройство като фолда, а и то е доста скъп, така или иначе. Да. И всъщност с по-ефтиния и компактен Z Flip таргетират абсолютно различна аудитория. Точно цената може би е основната въпросителна в момента. Да. Защото газарията си е газария, обаче си е с пари. А представи си, че го изпуснеш. Не, там имат си доста кълъвчета, между другото, за тях официални, които би трябвало да ги пазят. Но нямам търпение да видя какво се случи, но всичко ще върви напред, включително и по цена, и по възможности. Да се надяваме, че до не знам до колко години ще регулират. И много интересно, сгъваемите екрани също как ще ги развият, защото, както знаеш, имаше въпросителни около тях издържливост. Да, абсолютно, това е нещо, което се подобрява постоянно. Примерно те започнаха да слагат слой стъкло, но пък все още може да има някакви подобрения. Но да видим технологиите, къде ще стигнат. Абсолютно. Добре, Косио, това, че Unpacked събитието на Samsung тази година беше онлайн заради пандемията от коронавирус, както и всички други събития, разбира се, повлия ли по някакъв начин на това, че журналистите не бяха на място да видят устройствата и да могат да пишат за тях или въобще на Samsung да отразили се някак? Мисля, че Samsung доста успешно го направиха като формат. Сега верно е, че липсва това нещо да,
да го пипнеш устройство след премиерата, след представянето. Успяхме, но да, няколко но дни все да, пак. Не, това не също не е проблем. Но така ли, че ние знаехме, че ще е онлайн и бяхме подготвени. Mm-hmm. А сега в бъдеще дали ще остане така, не, искам да се надявам да не е много, но поне за близките месеци ще е така. Всъщност, твоето мнение, какво е, до кога ще продължава това нещо да се отразява? Е, ако знаех. Ако знаех отговор. Ако знаех отговор. Следващия пакт. Възможно е следващия пакт, но по-скоро последващия пакт. Ще се видим на живо някъде. Да. Добре. Искрено се надявам. Добре, всичко зависи, както знаеш, от ваксини, напредък в лечението и т.н. Имаш ли надежда скоро да се случи това нещо? Да. Да? Да. Добре, да се надяваме. Добре, тези слушалки мога ли да му ги предоставя на Косио за тест и след това да сподели впечатление? Добре, ще говорим, ще за, това, говорим, ще говорим за това допълнително. Да. Косио, много ти благодаря. И аз благодаря. И се надявам пак да ми гостуваш по някакъв интерес. С удоволствие. С удоволствие. Гледайте Технологичният клуб в YouTube канала на Nixenbal или слушайте епизодите във водещите подкаст платформи.